който си тръгне победен. И двата тима създадоха пиршество за футбола. Съюз срещу Пламен Илиев. Берое ще стреля първи. Амир Съюз. Съюз над вратата. Жоао Силва. Над вратата. Драмата продължава. Не му върви на Жоао Силва на тази врата. Той пропусна дуспа срещу Литекс точно тук на тази врата. По един пропуск за двата отбора. Втората дуспа за Берое ще изпълни Иво Иванов. Гол. Берое получава предимство. Перфектно изпълнение на централния защитник. Дъсли Милдер ще бъде втория футболист на Левски, който ще застане зад топката. Мюллер срещу Караджов. Над вратата. Втори пропуск за Левски. Две идентични изпълнения от Жоао Силва и Дъсли Мюллер. Амир Съюз също пропусна дуспа за Берое, но Берое има предимство. Иво Иванов беше точен при втората дуспа. Пламен Крумов. Позабави се изпълнението на този удар. Пламен Крумов. Срещу него е Пламен Илиев. Крумов. Над вратата. Ако Велев бъде точен, резултатът ще бъде изравнен. Една от пет за сега. Пет изпълнени удара от футболистите на двата отбора. Само Иво Иванов успя да отбележи. Стефан Велев. Бившият футболист на Левски беше точен за Берое. Да видим сега бившият футболист на Берое какво ще направи за Левски. Велев. Греда. Левски продължава да не може да отбележи. Три пропуска за сините. Жоао Силва, Дъсли Мюллер и Стефан Велев.
Борислав Стойчев. Другият централен защитник на Берое ще изпълнява. Каза му нещо Иван Караджов. Стойчев. В центъра на вратата. Безпощаден. Безпощаден. Но тук вече всяка грешка за Левски е фатална. Станислав Ангелов залага топката. Най-опитният футболист на Левски. Ангелов. Елегантно. Намалява аванса на Берое Станислав Ангелов, но Берое продължава да има предимство. Сега всичко зависи от Елиаш. Разбира се и от Пламен Илиев. Елиаш. Роденият в Бразилия полузащитник на Берое може да сложи край на този магичен матч. Този спектакъл, който изнесоха тимовете на Берое и Левски. Гол! Купата е за Берое! Берое печели купата на България! Изключителен успех за старозагорския тим, който ликува в един полупомрачителен матч. Тук думите са излишни.